Здравейте, аз съм Лили и днес се включвам с един предколеден влог. Доста хора ми писаха, че очакват такъв, така че реших просто да взема камерата с мен и да снимам. Георги всъщност е с мен днес, само че сега сме спрели пред зъботехника, с който работя, за да остави някакви неща по работа и продължаваме нататък. И ето го и Георги вече и се отправяме към фирма Vertex. Ако не сте чували за нея, тя внася всякакви неща, общо взето свързани с дома, хотелски, ресторантьорски бизнес. И решихме, че имаме нужда от разни допълнения към кухнята, да си вземем нов тиган, нова дъска за рязане и подобни неща. Така че отиваме там, защото там наистина има всичко, от което се нуждаем. И сигурно ще се харесам и още неща. Реших, че няма да снимам коледните украси, които пазарувам, защото може би вече сте видели много такива видеа. След това ще ходим до Еконт. Да, всъщност да знаеш, че ще ходим до Еконт. Не ти бях съобщила, че имам една пратка. И разни такива неща. Както казах, не знам точно какво ще ви споделим, но се надявам този влог да ви бъде интересен. Ето това е фирмата Vertex, а донеса фойерверки. Май така се казва, да. Фойерверките, където ни бяха всъщност и фойерверките за сватба. Нали? Нали оттам бяха? Да. Тук не снима абсолютно всичко, ако чухте Георги, потвърждавам. И тук влизаме в сериозната част, професионалната. Вижте колко много неща има. И ето тук тази част с чашите за вино ми е най-любима. Това са ние чашите от сватбата, между другото, точно тези си избрах като модела. Е, това е много шанта си. Нямам представа даже какво е това. Минахме и през Еконт, сега отиваме до Лидъл да се вземем някакви неща за ядене. Тук ни е най-любима, имаме била точно до нас, обаче в Лидъл винаги има някакви по-интересни неща. Седмица на Италия, на Гърция, тъй че днес ще се разходим и ще се изберем нещо. Какво има седмица на Италия? Не, днес. Сега са коледни неща. Не е седмица на Италия. Да. Колебавам, че ли не се вземем още нещо коледно, но онзи ден в Джамбо се напазарувахме и от тук съм се взимала разни неща, така че този път ще се въздържа. Георги каза, че няма се взима нищо сладко, но сладоледа явно не е сладко. Той е студен. Да. На Георги му дай всичко тестено на този свят. Да. Пица, хляб, кекс. Оранжерия. Багети. Ето, зарадил се с багети, песто за пица. Трябваше да се родиш в Италия. Да, ще сте голям. Ставам се. Пък аз ще стана дебел, ако съм в Италия. Да ги върнем. Ето, така е, не. Да взимам. Ето, гифче, гифче. Ето, взимам ги. Иска да се включва активно във влога. Да, за това шампанско щях да кажа, че е много готино, защото също след това му е цената. Пенливо вино, което е малко по-леко и като искаме така, примерно, една чаша, нещо по-леко, върши супер работа. Вярно, че е в кенче, но пък е готин. И се включвам пак няколко часа по-късно. Като се прибрахме, толкова много ми се спеше, че като обядвах, просто легнах да поспя. Нещо това студено време ми действа по този начин. И сега всъщност ще ви покажа какво се взех от Еконт. За пореден път направих поръчка от Coverpop, просто защото напоследък съм ужасно голям фен на техните палитри. Казвам ви, поръчвам ги от една инстаграм страница. Момичето винаги дедне намаленията, слага се лека наценка, но ви спестява тези главоболия, смитници и така нататък. Така че категорично продуктите там са оригинални. Няма да ви показвам всичко, което си поръчах. Поръчах и още нещо, но то подарък за сестра ми, а тя гледа всяко мое видео, така че няма да издавам какъв ще е подаръка за Коледа. Ето и палитрата.
Светлината е малко кофта, защото навън вече се стъмни. Използвам лампите просто, които са в стаята. Но така ще развъртя да видите блясъците колко са красиви. А гамата е малко по-нежна, по-натурална, но честно казано от практиката виждам, че хората предпочитат предимно това. Рядко някой ще поиска, примерно, жълт грим, нещо толкова ярко. Затова тези нюанси никога не са излишни, защото се схабяват най-бързо. И точно тази палитра на Cover Pop не съм я пробвала. Аз напоследък явно се заребих по марката и поръчвам и поръчвам. Няма да правя сега случва, защото не съм я снимала. Искам първо да направя хубави снимки и тогава вече да пробвам. Нямам търпение, честно казано. Тази палитра излезе, мисля, 48 лева. Не съм сигурна, ще напиша точната цена по-долу. И определено е супер бюджетна, качеството е страхотно. Така че да, още едно допълнение към палитрите в куфара. И да ви покажа каква бъркотия е това кътче, пред което снимам, защото сега мисля да започна да украсявам. Чакам Георги да ми подготви нещата от килера. Аз съм по-нисичка и не стигам догоре, така че той ще ми ги изкара. И тук съм добавила разни неща, които взехме последния път от Джамбо. Не всичко, да някои неща си отпреди. Тези свещи, например, са си стари. Виждали сте ги във видеята. Да, наистина е рушнато, защото ще подготвям, ще разчиствам, ще слагам нови неща. Взехме си лампички от Джамбо нови, защото много исках такива с топла светлина, топла бяла светлина. Нашите са шарени и реших, че тази ще бъде по-хубава тази година за елхата. Това са две свещи, които допълних. Тази е много готина, много, не знам, много уютно ми става, като я видя. Тази пак е с златни орнаменти. Това нещо ще трябва да го прибера, може би, защото не мисля, че е много коледно. Иначе след това веднага пак ще си го изкарам. Тук съм подаредила снимки от сватбата. Това рафче с парфюмите, просто малко ще го направя по-коледно. Още неща, които взехме от Джамбо. Ето това нещо, което е много красиво. Много харесвам ето този цвят, нетипичното жълто-злато, ами не знам как се нарича. Така че нашата украса ще бъде микс между злато и сребро. Миналата година беше така и ми хареса, и тази година продължаваме да бъде в тази гама. Така взехме за тези звездички, които да допълнят елхата. Тези топчета, които те не са за елха, те са по-скоро за снимки, за украса. Много хубави снимки стават с продуктите с тях. Даже бях качила вече такива, но са ето тези в сребристо, които пък са от Lidl. Това е поставка, в която ще подаря свещи. Така в момента всичко е сложено тотално грубо. И тук просто преместих на Георги парфюмите, които ползва ежедневно, за да мога да го премествам по-лесно и да си бърша праха. И часовниците ми са тук. Това ще го разчисти и ще го направя вече по-аранжирано и коледно. Това слонче ми е много мило, защото ми е подарък от курсистка. Така че него ще си го оставя, въпреки че не е много за празниците, но нищо. И общо взето, да, вече Георги като изкара украсата, ще си припомни какво имахме, какво нямахме и ще видим как ще го аранжираме тази година. Thank you.
сега с вечерята ще тестваме новия тиган. Ще си направим пилешко месо с сушени домати, сметана. Сложила съм зехтина да загрява. Не съм идеалния кулинар, така че правя всичко на око горе-долу. Уж се получава, поне Георги така ще потвърди, нали? Няма какво да каже. Да. И като загрее зехтина, ще запечатам леко пилешкото месо. Така, сложихме месото, то е пилешко от бут, обезкостено пилешко от бут. Слагаме сол. И по-късно ще добавим останалите подправки. Да, с щипки е по-лесно, не обръщате внимание на състоянието им. Да. Малко ги прецакат тия дни и ги изгорих. Не знам как, не съм разбрала даже как. Верно. И след като месото, виждате, се запържил, слагам черния пипер. Слагам доста, защото и аз обичам, и Георги обича. След това еригана. Слагам с лявата си ръка и не знам колко ми се получи, но Георги отиде от татка да говори по телефона. Така че съм сама с камерата. Слагам малко вино. След като виното се спари, ще добавим пилешки бульон. Сушените домати, които накълцах на малко по-ситно, тъй като бяха по-големи, и заквасената сметана. Накрая изчаквам всичко да се сгъсти като смес и всъщност ястието е готово супер лесно, бързо и много, много вкусно. И сега ще ви покажа какво ще се взехме от Vertex. Тенджера имахме нужда отново, защото на нашата и се щупи дръжката, тази голямата, която ползваме. Имаме мънички, но не е голяма, така че трябваше ни да нова. Това е дъска за рязане. Взехме си още една, която е малко по-стандартна, обикновена, но я ползвах за месото и в момента няма да ви я показвам. Тази е малко по-готина, нарекоха я презентативна, така че ще бъде много хубав с разни сиренца, колбаси, да, ще бъде много красиво. Това е нож за рязане на пица. Георги много обича пица, но такова нож че си нямаше, така че му трябваше. Купа за салата, напълно изчистена, след такива леки чертички, малко по-разчупена форма, и бялата ще паса много хубаво на чиниите, които имаме. Всъщност ето и една такава чиния, сега ще ви покажа, която ще поднеса после яденето. Тя е с сребрист кант, смисъл истинско сребро, отново е взимано там. Това, което трябва да отбележа, е, че Vertex предлагат главно продукти за хотелски и ресторантьорския бизнес. Т.е. няма как да отидете в шоурума и да си ги закупите, но пък техни продукти се предлагат навсякъде, къде ли не, в Метро, Фантастико, Kaufland. Така че те са наистина на страшно силни вносителите в България. Ние имахме възможността да си вземем неща директно от шоурума, но по принцип да, трябва да сте представител на бизнеса, за да може да се напазарите именно оттам. И това беше един ден с нас. Георги е уморен и каза, че не му се застава пред камерата. Сега сядаме да ядем и да си пуснем нашия сериал. В момента гледаме Менталистът. Той е стар сериал, но ние наскоро разбрахме за него и е супер интересен. И вече сме на пети сезон. Сложили сме се от вечерята, наляли сме се домашно червено вино и така ще завършим нашата вечер. Благодарим ви, че бяхте с нас и ще се видим отново скоро. Чао!